Не може да приеме, защото го не види и го познава, а вие го познава.
Да, и
Ето настъпва час и настана вече да
фарисеите, дохожда там с фенери, светила и с оръжия, а Исус, знаеки всичко, каквото щеше да стане, аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита, кого търсите, те рекоха, Исуса на Назорея. Исус отговори, казах ви, че съм аз. И тъй, ако мене търсите, тех оставете да си идат, за да се сбъдне словото, казано от Него. От ония, които си ми дал, никого не погубих. А Симон Петър, който имаше нож, измъкне го, удари слугата на свещеника и му отряза дясното ухо. Името на слугата беше Малък. Но Исус рече на Петра, дори ножа си в ножницата, да не изпия ли чашата, която ми е дал Отец. Тогава четата и хилядника и слугите юдейски хванаха Исуса и го вързаха и отведаха го първо при Яна, защото той беше тъст на Каяфа, който през нея година беше първосвещеник. А Каяфа беше ония, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да погине за народа. След Исуса вървяха Симон Петър и другият ученик, а той ученик беше познат на първосвещеника и влезе с Исуса в двора първосвещеников, а Петър стоеше вън до вратата. Другият пък ученик, който бе познат на първосвещеника, излезе да говори на вратарката и въведе Петра. Тогава слугинята вратарка казва на Петра, да не си и ти от учениците на този човек. Той отговаря, не съм. А робите и слугите бяха си наклали огън, понеже беше студено и стояха да се грееха. Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Исуса за учениците му и за учението му. Исус му говори, аз открито говорих на света, аз винаги съм получавал в синагогите и в храма, дето отвреят се събират юдеите и с Кришом нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай ония, които са слушали, що съм им говорил. Ето те знаят, що съм говорил. Когато той каза това, един от слугите, който стоеше наблизо, удари пресница на Исуса и рече, тъй ли отговаряш на първосвещеника? Исус му отвърна, ако говорих зле, докажи злото. Ако ли добре, защо не биеш? Тогава Анна го прати, бързан при първосвещеника Яфа, а Симон Петър стоеше и се грееше. И рекоха му, да не си и ти от неговите ученици. Той се отрече и каза, не съм. Един от слугите първосвещеникови, сродник на Многова, комуто Петър бе отрезал ухото, казва, не те ли видях аз в градината с него? Петър пак се отрече и дош час Петър пропя. Поведоха Исуса от Каяфа на преторията. Беше заран и те влезаха в преторията, за да се не осквернят. Thank you.
Ето бяха събрани книжниците и старейте. Петър пък вървеше след него далеч до двора на първосвещеника. И като влезе вътре, седна се слугите, за да види края. А първосвещениците и старейте и целият синедрион търсиха лъжливо свидетелство против Иисуса, за да го умъртвят, и не намираха. И макар да надойдоха много лъжесвидетели, не намериха. Ала най-сетне дойдоха двама лъжесвидетели и рекоха: Той я каза, мога да разруша Божия храм и в три дни да го съзида. И като стана първосвещеника, рече: Нищо ли не отговаряш? Какво свидетелстват тези против тебе? Но Исус мълчеше. А първосвещеникът му рече: Заклевам те в живия Бог да ни кажеш, ти ли си Христос, Син Божий? Исус му отговори: Ти рече, казвам ви обаче, от сега ще видите Сина човечески, седнал от дясно на силата и идеш на небесните облаци. Тогава първосвещеникът раздра дрехите си и рече: Той богохулства, каква нужда имаме вече от свидетели? Нас сега чухте богохулството, как ви се струва? А те отговориха и рече: Заслужава смърт. Тогава го заплюваха и биеха по лице, а други му удряха плесници и думаха: Проречи ни, Христе, кой те удари? А Петър седеше вън на двор и приближи се до него една слугиня и рече: И ти беше си Исуса Галилеца. Но той се отрече пред всички, като каза: Не зная, що говориш. А когато отиваше към вратата, видя го друга и думаше на ония, що бяха там. И той беше си Исуса Назорея, а той пак се отрече с клетва: Не познавам човека. Малко по-сетне се приближиха ония, които стояха там, и казаха на Петра: Наистина и ти си от тях, защото и твоя говор те издава. Тогава той почна да проклина и да се кълне: Не познавам човека. И веднага попя Петър: Изпомни си, Петър, думата, казана му от Исуса. Преди още Петър да пропе, три пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, плака горко.
преторията, беше заран, те не влязоха в преторията, за да не се осквернят, да могат да ядат Пасхата. Тогава излезе Пилат при тях и рече: в какво обвинявате той човек? Отговориха му и рекоха: ако той не беше злодеец, не щяхме да го предадем. Пилат им рече: вземете го вие и го съдете по вашия закон. Юдеите му рекоха: нам не е позволено да убием никого, за да се сбъдне думата Исусова, която беше казана, когато даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Тогава Пилат пак влезе в преторията и повика Исуса и му рече: ти ли си юдейския цар? Исус му говори: от себе си говориш това или други ти казаха за мене? Пилат отговори: да, аз юдей ли съм, твоят народ и първосвещениците те предадоха на мене. Какво си сторил? Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, моите слуги щяха да се борят, за да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от това. А Пилат му рече: и тъй цар ли си ти? Исус отговори: ти казваш, че съм цар. Аз за това се родих, за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всякой, който от истината слуша гласа ми. Пилат му рече: що е истина? И като каза това, пак излезе при юдеите им рече: аз не намирам никаква вина у него, но у вас има обичай да ви пускам едного за Пасха. Желаете ли да ви пусна цар юдейски? Тогава пак закрещяха всички, казвайки: не него, а Варава. Варава пък беше разбойник. Тогава Пилат това на Исуса и го бичува. И войниците, като сплетоха трънен венец, наложиха му го на главата и му облякоха в граница и думаха: радвай се, цар юдейски! И му удряха плесници. Пилат пак излезе вън и им рече: ето извеждам ви го, за да разберете, че не намирам у него никаква вина. Тогава Исус излезе вън с тръгнания венец и в багреница и рече им Пилат: ето човекът. А когато първосвещениците и слугите го видяха, завикаха и казваха: разпни го, разпни. Пилат им казва: вие го вземете и разпнете, защото аз не намирам у него никаква вина. Юдеите му отговориха: ние имаме закон и по нашия закон той трябва да умре, защото себе си направи син Божий. Когато Пилат чу тая дума, повече се оплаши и пак влезе в преторията и рече на Исуса: отде си ти? Но Исус му не даде отговор. Пилат му казва: на мене ли ти отговаряш? Не знаеш ли, че имаш власт да те разпна? И власт имам да те пусна. Исус отговори: ти не щеше да имаш над мене никаква власт, ако ти не бе дадено свише. Затова по-голям грях има тония, които ме предадоха на тебе. В това време Пилат търсеше случай да го пусне. Юдеите обаче викаха и казваха: ако пуснеш такова, не си приятел на кесаря. Всяко, който прави себе си цар, е противник на кесаря. Пилат като чу тая дума, изведе бъд Исуса и седна на съдилището на мястото, наречено Лютоството, а по еврейски Гавана. Тогава беше петък пред Пасха, около 6-я час, и рече Пилат на юдеите: ето вашия цар. Ала те завикаха: премахни го, премахни, разпни го. Пилат им казва: вашия цар ли не разпна? Първосвещениците отговориха: ние нямаме друг цар, освен кесаря. Тогава и предаде, за да бъде разпнат. Thank you.
Thank you.
Днес. Татото иска план. Виси на древе. И же на водах землю повеси. Венце от тебя този, който е цар на ангелите. Блажлива Магдалица, се обича този, който облича небето в око. Плесница приема този, който в Йордан освободи Адам. С гвозди, с
се приковава жениха църковен. Скопие се пробожда синът на Дева. Поклоняме се, Христе, на Твоите страдания. Поклоняме се, Христе, на Твоите страдания. Поклоняме се, Христе, на Твоите страдания. Покажи ни и славното Твое възкресение. Днес висит на Тебе на водах землю повеси. Венце модерня облагається, і же ангелов цар. Божмою багряницю облачиться, одеває й небо облаки. За ушение прият, и живой Йордан свободиви Адама. Гвоздами пригвоздися жених церковний, копієм прободися син Дев'я. Поклоняємося страстем Твоїм, Христе. Поклоняємося страстем Твоїм, Христе. Поклоняємося страстем Твоїм, Христе. Покажи нам і славне Твоє воскресенье.
който се издигна на подлога и сияща жертва на спасение, вярва се на нас, озрява в себе. На животворящия кръст Иисус Христос разпростя ръце, за да прегърне всички нас и да ни събере, да бъдем всички едно. Да събере благодатността, любовта и молитвите на хиляди православни християни, за които кръстът за вечни времена стана украса на Светата Църква. Сила на вярващите, слава на ангелите и поражение на демоните. Нашият Господ Иисус Христос прие страданието и смъртта, защото Той възлюби своите и ги възлюби до край. Възлюби всички и предава себе си принос и жертва Бог за приятване на Бога. Затова и в тези спасителни дни Господ показва не блаженство на рая, а своите страдания. Кажи нам и славно Твое Воскресение. Амин. Thank you.
Радвай се, царю юдейски! Па го биеха по главата с тръст и го заплюваха, и коленете и кланяха му се, след като се надиспяха, съблякоха по багреницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха да го разпа. И накараха някого си Симона, Киринеец, баща на Александра и Луфа, както минаваше на връщана от Нино, да носи кръста му. Заведоха го на място Голгота, което значи лото място, и даваха му да пие вино с мир, ама той не пие. Уния, които го разпаха, разделиха дрехите му, хвърляйки жребие, кой какво да вземе. Беше третия час и го разпаха. Имаше надпис за вината му: Цари Юдейски. С него разпаха двама разбойници, един от дясно него, а другият от ляво. И се сбъдна писанието, което казва: и към беззаконници бе причислен. Минувачите го полека, като клатеха глава и домъка, ти, който разрушаваш храма, и в три дни го съзиждаш, спаси себе си и смес от кръста. Също и първосвещениците с книжниците се присмиваха и думаха помежду си. Други спасяваше, а себе си не може да спаси. Христос, царят Израил, нека слезе сега от кръста, та да види и помня. Който разрушаваш храма и в три дни го съзиждаш,
спаси себе си, ако си син Божий, слез от кръста, също и първосвещениците заедно с книжниците и старейте, и фарисеите се приспиват ли думата, други спаси, а себе си не може да спаси, ако той е цар Израилев, нека сега слез от кръста и ще повярваме в него, надяваше се на Бога, него сега го избави, ако му е угоден, понеже бе казал син Божий съм, също похвалиха и разбойниците раснат с него, а от шестия час настана тъмнина по цялата земя, до деветия час, а около деветия час Иисус извика си с оплас, или лама сабахтани, си реч Боже мой, Боже мой, защо си ме оставя? Някои стоещи там, като чуха, казваха, той вика Илия, и веднага един от тях се затече за гъба, на топия подсети, като и на дена дъжд. Даваше му да пие, другите пък думаха, чакай да видим дали ще дойде и да го избави. А Исус, като извиха пак с висок глас, изпусна дух, и ето храмовата завеса се раздава две, отгоре долу и земята се потресе, и скалите се разпукаха и гробовете се разтвориха, и много тела на починали свети и възкръснаха, и като излязоха из гробовете в един възкресението, влязоха светия град и се явиха на мнозина, а стотникът и они, като с него заедно пазаха Исуса, като видяха земетресението и всичко стало, твърде много се оплашиха и думаха, наистина Божий си не бил, той е thank you.
И това е обяснение.